в рамките на най-голямата технологична конференция в България, конференцията на Microsoft. Благодаря на моите колеги, част от там са горе, благодаря на Дария, която ви даде разяснение, защото тя е човека, който поде и най-много подкрепи цялата организация по случването, организирането на този образователен ден. Нашето разбиране като компания е, че именно образованието трябва да има достъп до най-новите технологии, дори и като информация, защото вие сте хората, които обучавате онези, които ще влезнат в големия бизнес, в големия технологичен бизнес. Този слайд всеки може да го прочете. Благодаря на госпожите вчера, които направиха една ревизия за правописни грешки. Това, което искам да говоря по този слайд е, миналата седмица бяхме една голяма среща, чисто професионално, в рамките на международна програма, която карам в един от най-големите университети в света. И упражнението, което ни беше дадено на нашата работна маса, беше да посочим трите големи неща, трите големи събития, които ще окажат огромно влияние върху сектора, в който ние работим. Хора от различни сектори, аз нямаше друг от образованието, само аз бях. Имахме половин час, за да направим това упражнение. И аз стартирах, мислейки се за технологии. Около 15-та минута, обаче, като чух вече и колегите какви разсъждения имат, казах, но те всъщност не искат да дадем събития, които ще променят нашето образование. В моя случай образованието, големите събития. Това са трите неща, които аз посочих. Върху тези три неща в последствие ще бъде развита и следващата част на презентацията ни. И изобщо целият ден. Първото голямо нещо е, за първи път, най-после, малко след прехода, има нов закон за народната просвета, за образованието. Тук искам изрично да кажа, че дали тези фактори ще окажат положително влияние или отрицателно влияние, зависи изцяло от нас, които работим в рамките на тази среда. Специално аз съм извадила една част от закона, върху която имаше много коментари, и това е частта, която позволява от тук насетне преподавателите, изобщо училището, да може да структурира по този начин образователния процес, че да бъдат постигнати целите, които си поставят, стандартите, които си поставят за успешно завършване, са поставени за успешно завършване. Аз лично как си представям този модел? Преди много години, мисля, че беше 2006 година, бях на едно посещение в Финландия. Мисля, че голяма част от вас вече в рамките на различни програми са посетили много държави. В едно от училищата, тогава за мен беше много интересно, когато учителите казаха ми, ние си правим така учебната програма, ние нямаме учебници. Да, можем да ползваме учебници, но нашето училище е взело конкретно решение да ползваме различни източници и в началото на всеки семестър ние като екип учители правим учебните програми, по които нашите ученици ще бъдат обучавани. Мисля, че тази поправка дава една голяма свобода на учителите и на училищата. От тук насетне, спрямо нуждите на учениците, защото учениците са тотално различни, да разработят онези модели, които са подходящи за тях, а ние днес ще ви покажем някои от инструментите, с които тези модели могат да бъдат разработени. Втората голяма тема, която ще окаже огромно влияние върху България, е наличието на оперативна програма конкретно за образованието. Аз отново съм извадила екстракт, който е ключово важен, а именно, че започва да се говори за сертифициране на IT умения. Самата тема, че тя присъства в оперативната програма, означава, че тя ще отвори пътеката за обучение и след това професионално валидиране на учителите. Всички в тази зала знаят, че за съжаление квалификациите преди много години прекъснаха и моята надежда е, че сега именно чрез тази програма те ще бъдат възстановени, а изискването за професионален сертификат ще вдигне на едно малко по-високо ниво и самото обучение. Дали е добре или дали тази програма ще се отрази положително върху България или не, ще ви кажа случка отново от миналата седмица. Ние седяхме на една маса с
момче от Латвия. И когато аз представях това за България, после той ме попита и каза: ама Теодора, ти защо смяташ, че оперативната програма ще бъде толкова важна за България? Аз си казах моите аргументи и той от Латвия каза, момчето каза: да, ние в Латвия имахме оперативна програма, обаче сега в следващия програмен период нашето Министерство на образованието се бореше с зъби и ногти да няма. И аз го попитах защо се случи това, защо е така. И той отговори: ами защото те се провалиха в първия програмен период. Най-големият страх на правителството, тяхното, предполагам и нашето, е страха от провал. По тази причина той каза, те отказаха оперативна програма, в момента разхвърляха образователните инициативи по общините и ако има провал, той ще е в общините, няма да е в правителството. Тук присъстват преподаватели и директори, с които направихме миналата година и по-миналата и миналата година много хубав проект по човешки ресурси в професионалните гимназии. Мога да кажа един от най-успешните проекти. И моят коментар тук е, че дали ще сме успешни или не, зависи изцяло от нас. Малко по-късно в следващите слайдове ще обявя една инициатива, свързана именно с тази програма, която Microsoft ще стартира на 1 ноември. И третия голям елемент, възможно е голяма част от вас да не са обърнали внимание, в медиите той присъстваше последния начин. Компютрите не подобряват образованието. Това е изследване на втория доклад, свързан с изследването на ПИЗА, проведено 2012 година, който обаче показва данните единствено на онези държави, които са преминали изцяло онлайн тестването. Математическото тестване, четенето и проблем solving. Проблем solving беше задължителен компонент. Много малко държави са минали изцяло онлайн компонента, много малък процент от учениците. Но в това изследване, глава 4, всеки от вас може да го намери, дава, може би, за мен една от ключовите моменти, върху които от тук насетне ще се акцентира в образованието. Аз съм направила един превод, но ще ви го кажа накратко. Главата е доста обемна, след това има и самото кейс стади как е преминало. Разбирането на хората, правещи ПИЗА, на Организацията за икономическо развитие, сътрудничество и развитие, е, че има промяна в консумацията на текст, четенето на текст. Все повече и повече младите хора, ние, но и младите хора, потребяват онлайн текст. Има огромна разлика между онлайн, четенето онлайн, с всичките хипервръзки, интерактивно съдържание, препратки и така нататък, и четенето от хартия. Резултатите не са добри и изследването показва, самото изследване е направено така: вдигнат е един виртуален град, дадени са задачи на учениците да изпълнят определени функции в този виртуален град, сайт на виртуален град, като основната мисъл отзад е, че учениците ще бъдат активните граждани на електронното общество. И те трябва да бъдат подготвени да живеят и да консумират това електронно общество в абсолютно всичките му аспекти. Какво означава това? Аз ще ви дам един пример. Как аз се научих да консумирам електронно съдържание и предполагам всеки от вас ще си намери такъв пример. Аз съм привърженик на концепцията Learning by Doing. 1999 година тъкмо бях започнала работа в една от големите организации тук в България. Занимавах се с правенето на интернет страницата и пристигна нов шеф. Естествено, фрустрацията е голяма, идва нов шеф, идва с много така голямо CV в сферата на журналистиката. Запознаваме се, аз добре си върша работа, така голямата звезда, с напомпано самочувствие, освен това политология втора година. И тогава той ми даде една задача да напише текст. Написах аз текста, дадох му го и той ми каза: това не става за нищо. Абсолютно за нищо. Не е правилно, словореда не е правилен, не се разбира какво си написала. Сяда и го поправи. Какво направих аз тогава? Нямахме толкова начини за комуникация. Абсолютно казах ми: напомпано самочувствие, колкото тая зала. Тогава по имейла видяме един колега,
че нещо съм притеснена. Този колега в момента е един от министрите, които правят много, много хубава реформа. Но тогава написах на този моя колега, казаха, той е дът комунист. Как може той на мене да ми казва? Аз какво да пиша? Той нищо не разбира. Агент на ДДС. Написах го това и го изпратих. Обаче гледам, че не получавам отговор. Отворих си мейлбокса и видях, че съм го пратила на шефа ми. Отидох при него и казах, аз тук така съм изпратила, моля ти се, изтри това писмо. Той го изтри. И аз реших, че всичко е наред. След една седмица обаче шефа ми извика. Аз казах, край ще ме уволни. 100%. В следващите 2 години той ми даде един от най-тежките проекти, свързани с писане всяка седмица, подготвяне на огромни доклади в уеб версии, с безкрайно много препратки, безкрайно много търсене на информация. И мога да кажа, че този човек ми помогна страшно много. Един от хората, които оказа, може би единствения, който оказа толкова силно влияние върху мен. Правейки го, аз успях да се науча да използвам IT, да чета текст, да пиша текст, да структурирам. Много от вас са чели мои неща, смятам, че се справям добре. А този човек, всеки от вас го познава. Това е Георги Апостолов от Центъра за безопасен интернет. Това е моя първи шеф. Така че, според нас, това, което ще ви представим, ключово е вашите ученици и вие да работите заедно, те да правят, те да се научат да структурират, те да правят, те да показват, да им казват след това, че не са добри, че не са го направили както трябва. А пък вие, нали, знаете, винаги учителя на обиди носи, но те винаги са импулсивни, както и аз бях в този момент, но в момента съм безкрайно благодарна на този човек. По същество, какво ще ви представим? Нашата визия за училищата изобщо. Това, което смятаме, че в момента Windows 10, операционната система, налична във всички училища, Office 365 Education в много училища налична, Office Mix и Microsoft Suite, двата тула, които смятаме, че ще са ви полезни за съдържание. Office 365, пространството, върху което вие можете, вашите ученици могат да съхраняват огромно количество съдържание, практически неограничено пространство, да правят това съдържание, да го публикуват, да го шерват, да го гледат техните колеги, да го гледат техните съученици, родителите им, вие. И сертификацията за учители. Windows 10 и Office 365 ще покрие Денис. Денис е мой колега в Microsoft. Денис, стани, моля те, защото 100% някой ще те познае. Тук седи неговия учител. Ивайло Иванов е учител на Денис. Когато Денис ми каза, че Ивайло му е бил учител, аз разбрах на колко години всъщност е той. Вероятно има и някой друг преподавател, който познава Денис. Той ще направи двете презентации. Николай Нетов в Софийския университет ще представи OneNote Glassbook, специалното приложение за интерактивни уроци и за учители. Диди ще представи Sway. Диди... Къде е Диди? Димитрина Атанасова от Бургас, Microsoft Innovative Expert ще представи Sway. Другия продукт и Ачо, който всички познавате, дори и от бизнеса, защото са го виждали по вестниците, ще представи Office Mix. Първото, което искам да обявя, вече сигурно сте го видяли, Миксатон в 32 държави, за конкурс за съдържание, има го обявено на сайта Teacher.bg. Между другото, Teacher.bg, основният ни канал за комуникация, Хриси, Емо, човека, който подготвя статиите. Когато имате някаква критика към Teacher.bg, Емо е човек. По принцип аз съм му казала поне по 3 пъти да чете какво е написал. Той е човека, който създава съдържанието. Регистрациите са до 31 декември. Това е конкурс за Централна и Източна Европа. Има във Фейсбук страница. Скоро видях, че българските учители са най-много регистрирани в тази Фейсбук страница. 1 ноември 2015 ще обявим TestFest Teacher.bg. Ще дадем 150 сертификата на принципа First Come, First Serve.
За който не го е разбрал, на български има много хубава поговорка: първия дошъл взел. Възможностите ще са две, всъщност в тази част са малко повече. В Microsoft Office Specialist, Word, Excel, PowerPoint 2013 ще дадем ваучер на всеки учител, който заяви. Ще пуснем сайта, всеки учител трябва да заяви. Разбира се, трябва да пусне документ, че е учител, действащ учител в момента. Хриси, предполагам, ще ги прегледа тези документи. Тодор дали е тук? Тодор, човека на TeacherBG, Тодор ще управлява целият процес през сайта. 150 ваучера, които могат да се използват до края на юни 2016 година. Ваучери, съдържание, двете неща, които ще бъдат предоставени. Може да се подготвите самостоятелно, който избере Office специалист, Word 2013 ще получи съответния учебен материал за ваучера плюс учебния материал за Word 2013 на английски език, защото към момента изпитите са на английски език. Да. Наши колеги да се в нашите Microsoft. За тези, които имат Microsoft Академии, е малко по-различно. Един ваучер, един учител, ще обявим всички CertiPort центрове, в които може да се вземе този ваучер. Практически в по-голямата част от CertiPort центровете ще могат да ги вземат. Всичко ще бъде обявено на сайта. Втория Microsoft Certified Educator. Аз разделям двата сертификата. Този е по-скоро насочен към вас, към учителите информатици, докато Certified Educator е насочен много повече към учителите предметници, които използват технологии. DDA Certified Educator, мисля, че имаме още достатъчно голям брой учители в България, които взеха сертификата на английски език. Аз мисля, че осъществих вчера пробив да имаме изпита на български език. Съответно, учебната програма е свободна. Говорили сме с много наши партньори да започнат и обучение на място под формата на тренинги за учители, именно за Certified Educator. Така че това ще бъде обявено за Деня на народните будители. Втората част, която е насочена към ученици, за нас остава основна програма, по която работим с училищата. Microsoft IT Академия има много училища, които тук са IT Академии, има и много, които не са. Съдържание и сертифициране за учениците. Предполагам, че колегите, които ще говорят, и Ангел, и Диди, имат много сертифицирани ученици. Може би аз ще ги помоля те да кажат някои неща за ползите за техните ученици от сертификация. Но в момента вие всички виждате, че живеем в все по-конкурентен пазар. И наличието на колкото се може повече документи, доказващи умения, дава и по-голям шанс на първа стъпка при стартирането на кариера. Виждам Математическа гимназия Габрово, те също имат много сертифицирани ученици. Последните 2 години имаме значителен ръст на сертификацията при учениците и в МОС, и в MTA, Microsoft Technology Associate. Аз би ги разделила така. Офис специалист, насочена по-скоро към предмети информационни технологии, 9-12 клас, предмети информационни технологии, Technology Associate, информатиката в професионалните гимназии или в профилираните такива. Малко преди да започнем, ми звъня доцент Ангелов, мисля всички го познавате. Той прави стандартите по информатика. Той каза, че ще има информатиката остава 1 час в 8 клас в профилираните гимназии. Така че аз бих разделила по този начин, например, ако сте от езиково училище или непрофилирано СОУ, бих се насочила към офис специалист. Професионалните гимназии по този проект, който правихме, имаме много Technology Associate сертифицирани. Джон Атанасов, мисля, че са тук. Продължават да четат децата, вчера ми казахте, за да продължи сертификацията. Тук съм сложила наука и образование за интелигентен растеж, защото все още програмата Твоя част няма лого. Но всички знаете, че се очаква новия успех или Твоя част да стартира съвсем скоро. Ние сме в контакт с колегите, които управляват оперативната програма, за да видим по какъв начин може да използваме финансирането, което ще се даде в училищата, за да бъде
подобрен и обучението, и най-вече сертификацията, защото в същата програма се залага и сертификация на умения на ученици. Благодаря ви за вниманието. Това бях аз накратко. Това, което искам да ви кажа отново, нашето послание, мисля, че тук сме хората, които работим изцяло за да ви помогнем на вас. Тодор, Хриси, Диди, Ачо, Деси е тук. Страхотен учител, който просто стигна цялата стълбица на Microsoft. Мими, единственият учител, признат от България за учител-новатор от нашия вице-президент. Всички тези хора, прекрасни учители, хора, които винаги могат да ви помогнат. Ако имате по някаква нужда от помощ от наша страна, вече всеки от вас ми има телефона. И аз съм на линия, и колегите сме на линия. Ако случайно случи се на много пъти да не вдигна, пътувах много, но така старая се да върна обаждане. На разположение сме. И последно от мен, от около една седмица, имаме един казус с 6-то основно училище, което аз нямам никаква представа къде се намира, но ангажирахме голям екип. Хора от тяхната фирма, която им поддържа компютрите, среща един казус. Много специфичен, до момента не сме се сблъскали с такъв казус. Ангажирахме и съпорта на Microsoft и наши колеги, които им помагат. И тази сутрин, като се събудих, защото аз доста късно заспах, и видях първото нещо, което правя, да видя имейл, и отново гледам Subject 6 ОЛО и казах: о Боже, деня ми няма да върви добре, явно не сме го свършили, не сме го решили проблема. Отворих имейла и само видях: благодаря ви, госпожа Върбанова, всичко окей. Ако имате проблем някакъв, на който можем да ви помогнем или смятате, че можем да сме ви полезни, ние сме на линия. Няма го по програма този младеж, Иво, вчера ми се обади, той ще се представи един изключително интересен проект за училищата. От 9 часа си говори, тук една групичка ги запали. Предполагам, ще запали и вас. Оставям на него той да представи.